Здравей, България! Легендата Стоянка Мутафова пред нова. Актрисата празнува 70 години на сцената с грандиозен спектакъл след поредни дни в зала 1 на Националния дворец на културата. 70 години на сцената, 97 години ще направи тя, дни преди юбилея. На сцената госпожа Стихийно бедствие се срещна с Живко Константинов. Вижте я. Ако я срещна, ще я почерпа. Някъде ще я заведа. Дали в сладканица или в кръчма по-скоро циганка. Тя беше много хубава тая циганка. Друга гадателка, ама истинска по думите й, и предсказва, че ще стане истинска артистка. В едно село, Патриархи в Тимово се казва, една циганка ме среща по пътя. Вика, чакай. Викам, какво има? Чакай малко. Фана ми ръката, стисне. Слушай, вика, ти ще станеш артистка, ма. Викам, откъде познава? Не знам откъде, от некъде, ама тя имаше великолепни зелени очи. Едни чудни зелени очи, които бяха като два прожектора. Просто пробиваха главата ми. Слушай, че смениш работата. Аз? Да. Кой аз? Не как така ще ме намисля? Само 10 лева ще развали ме магията, иначе ти идеш в операта, в балето и че те питам я с тебе. Не само, че не сменя работата, но и продължава да е фурия на сцената. А как? Само тя си знае. Паднах вчера и днес на главата цялата се протра. Паднала сте, обаче сега играхте госпожа Стихийно бедствие. Преди, невероятно, не си пролича. Преди Стихийното бедствие на главата си ударих се страшно. Стана, едва ма дигнаха. Но въпреки всичко сте в фурия и изиграхте цял спектакъл, час и половина. Е, да. Аз мислех, че няма да мога, защото исках да го отлагаме. Ама Кирил каза, не дей, молите, преди премиера да го отложиш, това значи, вика, ти убиваш всичко. На едно място забравих да излеза. Той ми вика, няма това. Какво таш от мен? Не трябва да излече тук, не трябва да... Уверно, викам, бе, да ми... То главата ми така бучи. Знаете ли кое е най-важното? Изобщо не си пролича. Не пролича ли отдолу? В публиката долу аз гледах абсолютно аз перфектно. Аз го правих още нарочно така. По едно време така ми идеше да кажа, айде, настиг ти ли, ти отида и това е. Но сте професионалист? Да. Млада хубава стоя. Водица. Мога ли да ти напия водата, май дя, Стояна? Може, дарлинг, напия, дарлинг, че тя ще ти дое доза ти. Ма да идем по-напреди, ако може. На места е, бе. Мада хубава Стояна, търчи смените за водица. Но аз не мога да я изпея вече. Нито една нота не мога да я изпея. Не знам какво стана с моя глас. Аз имах... Най-напред аз исках да стана певица. Защото стигах естествено трето до. Това, което много рядко тези, които се преподават пеене, могат да постигнат с сопрани. И при мен беше естествено. Играех си с гласа, но аз съм мързелива. Аз не обичам много да работя. При пеенето се иска много труд. Какво ли не прави? Не мога да смъкна от 80 кг по-долу. А опита ли боровата диета? Това не съм я опитала. Цял боров пасох в парка на Свободата. Нито грам не отпадна. Управителя усреща на бакалията ми вика... Пещева вика. Ти вика да не храниш, вика цял взрод, войни си. Как поддържате фигура? Че аз нямам фигура хубава, аз съм пълна. И как ще е пълна? Ами пълна съм, разбира се, за артистка съм дебеличка. Артистите много гладуват, аз никой не съм гладувала, понеже съм характерна артистка. Чувала съм, че хората се тупат от любовна мъка, но аз... Нададох 7 кила. Ало! Мале, ти ли си? Аз съм Рожба, кажи. Ела веднага. Защо? Какво се е случило? Майстори дойдоха.
магнетична и безкрайно талантлива. Тя приковава вниманието на публиката на мига, щом стъпи на сцената и напълно заслужено печели любовта й, както в театъра, така и на екрана. Стоянка Мутафова участва в много от емблематичните български филми. Ура! А, играй, излагай се в първото ти явяване на телевизията. И после, обаче, партньор ми беше Кръстю Сарафов. Като свърши пиесата, дойде щипнена по бузата и каза: "Фами окото, моите момичеш, ще стане, той шушкаше малко, ще стане от тебе артистка. Помни какво съм ти казал аз." Какво си пожелавате за рождения си ден? На сцената да бъда здрава. Тук. Юбилейният спектакъл Стоянка Мутафова, 70 години на сцена, навръх 97-я и рожден ден, 2 февруари, е напълно разпродаден. НДК се оказа тесен за всички фенове, почитатели и приятели, които искат да я почетат и поздравят. Тя почти нищо не знае. Очакваме едни от най-големите звезди на България и певци и актьори да присъстват в зала 1. За първи път пред вашите зрители ще издам водещите на спектакъла, които също никой не знае. Това са Аня Пенчева и Кирил Ефремов. Поради огромния интерес, госпожа Стихийно бедствие е готова да повтори честването на 12 март отново в зала 1 на НДК. Искам, докато съм жива, да съм на себе си. Да не изветрея. За Здравей България, Живко Константинов.